Важното е, институциите не са спрели да купуват, продължават да наливат пари. Това е общото. Продължаваме напред с биткоин миньорите, тяхната печалба идва удря all-time high от 52,3 милиона долара за един ден. За един ден миньорите спечелиха 52,3 милиона. Така, това е ревеню, това не е профит, с други думи, че след това трябва да извадиш разходите. Така, оборот с други думи. Така, миньорите сега са по-profitable than ever. С други думи, никога преди не е било по-печелищо да бъдеш миньор на биткоин. От миналата седмица миньорите купаят по 52,3 милиона на ден. Това е защото биткоин, нали, е по-скъп от всякога, както и таксите, които се плащат, са по-скъпи от всякога. Също са по-скъпи от всякога, просто са трудоров, други са високи. Така. Ала бала, нищо друго не съм подчертал от статията, само искам да коментирам следното нещо, че нали, минава се през това, минали сме халвинг, 12,5 на 6,25 биткоин на блок сме намалили, яда и така нататък. Но това, което искам да изкомуникирам следното, че когато миньорите печелят много пари, примерно, абсолютно примерни цифри, да, 100 лева за ток, пък печели 150 лева за биткоин, че той печата пари, бе, 50 лева биткоин, 50 лева буквално печата, всеки ден прямо. Така, идеята е, когато това нещо се случи, още миньори влизат, нали? Защото ако цената на биткоин продължи да се вдига и миньорите не се увеличат, това означава, че те с миньори, които купаят в момента, стоят все по-профитабл, все по-профитабл. Примерно, инвестират в вид на ток и хардвер 100 000 лева, те за една година избиват примерно трона на инвестицията. Обаче, тъй като е свободен пазар, всички други, които гледат отстрани, или всички други миньори, които вече са миньори, не са си разширили дейността, и почват да разширяват дейността. Някой друг, който скоро не е бил миньор, казва, чакай бе, те буквално печатат пари, и аз стана миньор. Инвестират в хардвер, правят инфраструктурата, нанася цена, където има ефтино електричество и почват да купаят. Което до какво довежда? Довежда до това, че мрежата става по-защитена. Колкото повече печелят купачите, толкова повече нови купачи ще се появят. Колкото повече нови купачи се появяват, толкова повече става хаш пауъра на дивкото на биткоин. Колкото по-голямо става, толкова по-трудно е да направиш 51% атака на биткоин. Това е много важно. Нали, биткоин има няколко атак вектора, квантовите компютри е един от тях, който обаче към момента е все още нерелевантна заплаха. 51% е много релевантна, въпреки че, нали, в момента се смята, че никой не може да направи 51% атака. Само миньорите могат да направят 51% атака, ако се наговорят. Но няма лойка, защото това нещо, ако го направят, те допреди малко са печели пари. И след което какво? Правят 51% атака, буквално, дето нали сравнението е да убиеш кокошката, дето смята златните яйца. Буквално това биха направили, ако се наговорят миньорите да атакуват заедно мрежата. Да бе, окей, ревъртват блокове или спират транзакциите и после ко? Буквално спират да печелят пари, ще се само прецакат. И точно това е, нали, гейм теорията и така нататък, че всеки един, който е купач, той не че харесва биткоин, той не че мисли доброто на биткоин, не че иска да защити мрежата, не, той иска пари. Той е инвестирал хардуер, плаща ток, за да вади пари. Друго нищо не го интересува. Миньорите са най-алчните и най-егоистичните хора на света, но имаме общи интерес. Аз искам биткоин мрежата да е защитена, плащат им филове за свършената работа, те искат да печелят пари, колкото са може по-голям профит марджин, те са доволни, аз съм доволен. Те заради това шансът на миньорите да се обърнат също мрежата просто е минимален, не че го няма, е минимален. Та 51% атака като махнем, вече единствените възможни атаки идват във вид на, как да кажа, регулации и така нататък. И сега в Дискорда